Продължаваме с тема в студиото. Любомир Кючуков, директорът на Института за икономики и международни отношения, е вече при нас. Добро утро, господин Кючуков. Добро утро. Господин Кючуков, вижда ли се вече сериозна ескалация на територията на Украина, именно когато става въпрос вече и за намесата на Северна Корея и това, че Южна Корея са готови да предоставят оръжия? В продължение на 2 години и половина ние наблюдаваме непрекъсната ескалация на военните действия. Те стават все по-високотехнологични. Помним какви бяха първоначално с ограниченията за предоставяне на тежко въоръжение на Украина, танкови и така нататък, самолети, всичко това. И от обратната страна, от Русия, все по-активното включване в настъпателни военни действия в момента. Да, действително, ако севернокорейските военни се включат в бойните действия, то това би било ескалация. И до сега в Украина има чужди граждани, като доброволци. НАТО естествено оказва своето съдействие и логистично, и с разузнавателна информация, и с електронно насочване. Но това, което съществуваше и от двете страни до момента, е да се избегне пряк сблъсък между Русия и НАТО. Включването на държава, на трета държава в военните действия с свои войски би било ескалация. До какво ще доведе тази ескалация именно в моментната фаза, в която се намира конфликтът, воден от Русия на територията на Украина? Като че ли това, което се случва в момента в Украина, се вмества във формулата към преговори чрез ескалация. Това се вижда както от присъствието в Русия на севернокорейски войски, така и от предложената от президента Зеленски формула да заставим Русия да седне на масата на преговорите чрез допълнително въоръжаване. Тече процес на преосмислене. Очевидно тече процес на преосмислене, особено у съюзниците на Украина, говоря за Съединените щати и Европа като цяло, като все повече на преден план излизат два въпроса. Как свършва тази война и втория, каква е цената, кой плаща. Като тук винаги се налага да се добави, че става дума за цената в пари, а не за човешките жертви, което само по себе си звучи не особено добре. Като погледнем дори самия факт, че 6 месеца американската помощ за Украина се бавеше в Конгреса, това показва, че има сериозен елемент на замислене от страна на управляващите в САЩ, същото се отнася и за много страни в Европа, до каква степен Съединените щати и Европа могат да си позволят допълнително да подпомагат Украина и на каква цена. Изчаква ли САЩ тези 5 дни, в които остават до президентските избори, за да видят каква ще бъде развръзката там, за да бъдат предприети по-сериозни стъпки към това да се седне на масата на преговорите? И може ли пък от друга страна да видим в този период някаква по-сериозна ескалация на напрежението в Украина? Безспорно изборите в Съединените щати ще окажат своето влияние, но процесите са по-дълбоки и те текат вече от доста време. Тоест това, което се случва, то ще зависи от избора на новия американски президент, от гледна точка на евентуално на темповете, на скоростта, с което може да се случи, начина по който може да се достигне до преговорите, но че има преоценка, това се вижда вече от близо година. Дори като погледнем само как се промениха основните постулати на политиката. Първоначално беше война до победа. В края на миналата година лозунга се смени с това да не позволим Украина да претърпи поражение. Сега вече и да заставим Русия да седне на масата на преговорите. Това е доста показателно за тенденциите. Имат ли способността всички страни да накарат, именно да застават Русия да седне на масата на преговорите? Това е сериозен въпрос, защото в момента бойните действия по-скоро се развиват в полза на Русия. И тук е въпроса кога евентуално Русия ще прецени, че прехвърлянето
на войната от военното в политическото русло вече би играло в нейна полза. Между другото, Украина от друга страна се опита също да се подготви да вземе по-добри позиции при евентуални преговори с атаката на руска територия в Курск, въпреки че това беше един много сериозен риск, който не е сигурно доколко ще се оправдае. По-скоро нещата изглеждат в обратна посока. Кой ще бъде посредникът, господин Кючуков, в тези преговори? Защото видяхме, че през цялото време има няколко страни, които направиха опит да бъдат посредници, да инициират преговори между двете страни. Видяхме Турция, видяхме Франция. На този етап кой изглежда най-идеалният посредник? Ако се стигне до преговори, това не би било възможно да стане без участието на ООН. И това е най-логичното. Оттам нататък кои държави биха се включили? Турция, да. Турция има вече историята на едни успешни преговори, на едно успешно посредничество съвместно с ООН между Русия и Украина. Говоря за така наречената зърнена сделка. Има доста мирни планове, както те са афиширани и от страна Китай, и на Бразилия, и на други държави. Саудитска Арабия се предложи като посредник. Най-вероятно все пак изглежда това, ако се стигне до там, това да бъде в рамките на някаква форма на международна конференция с участието на ООН. Тук трябва да се отчита, че всички тези така наречени мирни предложения, те на практика са по-скоро предложения за път към преговорите, а не формула за окончателно решаване на конфликта. Тоест, това, което може да се очаква, е по-скоро примирие, а не мирен договор. Тук много съществено значение имаше конференцията в Швейцария през юни, защото тя очерта, тя някак си сложи рамката на този нов етап, за който говорихме, защото тя беше лансирана като първа конференция за мир. Подобни срещи преди това се провеждаха и в Малта, провеждаха се и в Обединените арабски емирства, но те всички бяха в подкрепа на плана на Зеленски. Тази беше конференция за мир. Там нямаше, в заключителния и документ нямаше нищо от плана на Зеленски. По-скоро това бяха основните принципи на ООН. И най-важно, там се говореше вече за включване на Русия, че конфликтът не може да се реши без Русия. Тоест това очерта една нова рамка. Сега знаем, че и самия Зеленски настоява за втора подобна среща, която за момента обаче изглежда трудно постижима, поне в рамките на следващия месец. От друга страна, има ли риск за световната сигурност при сериозна намеса от страна на Северна Корея в конфликта? Това само ще нагнети допълнително напрежението, не само по отношение на конфликта в Украина, но аз бих казал и далечния изток, най-вече между двете Кореи, между Северна и Южна Корея. Това ще създаде допълнително напрежение. Така че от всяка гледна точка това е ескалация. Господин Кючуков, да погледнем и към другият конфликт, който следим неговото развитие в Близкият изток. Навлиза ли в нова фаза войната между Израел с Хамас, с Хизбула? Там също наблюдаваме постоянна ескалация през последната една година. В рамките на тази една година Нетаняху не постигна нито една от двете основни цели, които той си беше поставил. Ликвидирането на Хамас от една страна и връщане на заложниците. Напротив, наблюдаваме една постоянна ескалация и за пореден път всички с затаен дъх очакват каква ще бъде реакцията на реакцията. Говоря за отношенията между Израел и Иран, за тази непрекъсната размяна на ракетни удари, които независимо, че за момента и двете страни се стараят те да не ескалират конфликта, но на практика това е навлизане в една спирала на ескалацията. Там пряката връзка с изборите в щатите е доста по-очевидна, защото Нетаняху се възползва от този период на занижена активност от страна на президента Байден, чието основна грижа в момента са изборите в Съединените щати и избирането на Камала Харис. И по тази причина той, Нетаняху, направи тези действия и в Южен Ливан.
От една от последните новини е именно за намеренията на Иран да изстрелват ракети през от Ирак, от територията на Ирак. Ако това се случи, какво означава това за конфликта, ако и територията на Ирак бъде замесена? Това е поредното разширяване на конфликта. Ние виждаме, че в момента на практика бойни действия се водят не само в Израел, в Газа и даже на Западния бряг. Също така се атакуват цели в Йемен, в Южен Ливан, в Сирия, в Иран с ракетните удари. Тоест това все повече и повече би регионализирало конфликта и би създало опасност от включването в него, въвличането в него и на някои от глобалните играчи. Разбира се, на първо място това са Съединените щати, които са основният партньор на Израел. В какво е състоянието в момента на израелската армия? Защото виждаме, че ежедневно се водят атаки на различни фронтове. Има ли тя, да кажем, силата да продължава и колко още време може да си позволи да продължи тези действия? Очевидно Израел доминира военно в този конфликт, но със всеки ден на конфликта Израел губи политически. Израел изгуби цялата първоначална симпатия и подкрепа, която имаше след терористичната акция на Хамас. И в момента виждаме, че Израел е в ситуация, когато си позволи нещо, което досега аз не си спомням да е правено в историята след Втората световна война, да обяви генералния секретар на ООН за персона нон грата. Тоест, изолацията на Израел в международен план, основно от страните от така наречения глобален юг, става все по-сериозна. Знаем, че обществото в Израел оказва, как да кажем, политически натиск, обществен натиск върху Бенямин Нетаняху, що се касае заложниците, останалите заложници, които не са все още спасени. Каква е причината, кое затруднява израелското правителство да освободи последните останали хора, държани от Хамас? Липсата на желание за преговори, защото неколкократно бяха постигнати на практика съгласие как това да се извърши, но тези преговори пропаднаха. Между другото, същото се отнася и за ситуацията в Южен Ливан. Ливанският външен министър, който заедно с Съединените щати и Франция водеше преговори за примирие там, да не започнат тези военни действия, информира, че Насрала, шефът на Хизбула, е дал съгласие за подобно примирие 21-дневно, ден преди да бъде убит, след което е било комуникирано на Израел. Тоест, вътрешно-политическата ситуация в Израел заставя Нетаняху да търси война и победа. Защото той се сблъсква с много сериозни политически, включително и юридически проблеми в Израел. И затова на него му е необходимо да покаже сила и да покаже контрол. Каква е ролята на Сирия в този конфликт, който наблюдаваме? Сирия виждаме, че тя още страда от тези последици на войната в самата държава. Там знаем, че има чуждестранни войски и на изток, и на север, което пък до голяма степен прави труден контрол на сирийското правителство върху част от териториите. И от тази гледна точка се Сирия е обвинявана, че през нейна територия се въоръжава Хизбула, но от друга страна сирийското правителство все повече и повече като че ли успява да възстанови своите международни позиции, особено сред арабския и ислямския свят. Да не забравяме, че съвсем неотдавна правителството на Нидерландия декларира, че Сирия вече трябва да бъде обявена за трета безопасна държава, в която да бъдат връщани мигрантите, сирийските беженци, което естествено е направено през призмата на съвсем друг проблем, но показва готовност за преосмислене на ситуацията в Сирия от гледна точка на някои европейски страни. Кое би накарало европейските лидери, световните лидери да преосмислят ситуацията в Сирия и всички санкции, които
които бяха наложени на там, защото лидерът на страната Башар Асад все още е президент. Не виждаме основна политическа промяна в страната. Негласно вече като че ли се оформя мнението, че промяна, политическа промяна там не е възможна по силов път, по-скоро обратното, което пък кара мнозина и европейски лидери включително да разглеждат положението в Сирия през призмата на стабилността или нестабилността на региона. Тоест стабилизиране на Сирия в момента изглежда по-скоро позитивен елемент в целия пъзел, който наблюдаваме там. Всички лидери ли биха били склонни да реабилитират името на Башар Асад на световната политическа сцена? Трудно може да се говори за реабилитиране. По-скоро говорим за това постепенно да бъдат отварени някакви канали за комуникация с сирийското правителство. Това се прави от, стана вече дума, от арабските страни. Това по тази писта вече се движи и Турция, която беше много резервирана, знаем преди това. Така че това е по-скоро процес. Много ви благодаря за този разговор. Любомир Ключуков, директор на Института за икономика и международни отношения.